Вчера в Деня на народните будители се проведе годишно събитие Оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж, постижения и перспективи. Сред темите, които бяха засегнати на това мероприятие, беше и дуалната форма на образование, какви предимства и възможности за обучение и същевременно придобиване на практически опит дава тя. Получават ли тя старт учените, които имат и практически умения? Кои ученици могат да се възползват от програмата за модернизиране на професионалното обучение на Министерство на образованието? Тези отговори в репортажа на Алекс Донев. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България. Дуалната форма на обучение е широко разпространена в Западна Европа. От няколко години моделът се прилага и в България. Именно за това той е включен в новата програма «Образование» на Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». В основата на този метод е едновременното посещаване на учебни занятия и професионална практика при работодател. Така учениците успяват да приложат наученото на теория в сферата, в която искат да се развиват. Още от 8 клас, когато кандидатствах в професионална гимназия, знаех, че искам да съм дуална форма на обучение, тъй като това дава възможност за практика в реална работна среда, което съответно ни дава много повече възможности и да се учим от бизнеса. В 11 клас, 2 дни седмично, имаме практика в реална работна среда, където си работим във фирма, а пък останалите 3 дни сме на училище, където усвояваме теорията. 12 клас е наобратно. 3 дни сме на практика в реална работна среда и 2 дни сме на училище. Новата програма «Образование» е сред първите одобрени европейски програми за тази година. Програмата е на стойност близо 2 милиарда лева и обхваща процеса и политиките в образование от детската градина до докторска степен, т.е. всички етапи и степени на образование. Програмата включва три основни приоритета. Първият приоритет е насочен към приобщаващо образование. Това означава включване на всички деца, равен старт и равен достъп за всички деца, включително на уязвими групи. Вторият приоритет е насочен към модернизация и качество на образованието, защото считаме, че трябва да вдигнем още нивото на българското образование. Третият приоритет е насочен към връзка на образованието с пазара на труда. Там са мерките в подкрепа на професионалното образование и висшето образование. 500 млн. лв. са предвидени за висше образование. Целта ни е наистина да свържеме това, което се изучава в училище и в университета, с реалните потребности на бизнеса, на работодателите, на пазара на труда. Проектът показва как бизнесът и образователната среда да си сътрудничат и колко е важна връзката между двете. Една възможност за съвместна работа с редица бизнеси, които предоставят работна практика на учениците. Така за работодателите предимствата идват най-вече от реалната подготовка на кадрите в истинска среда. Те се впускат в една реална работна среда. Докосват се до документи, до системи, до начин на работа, до ноу-хау, на професия, които по никакъв друг начин, нали, не биха могли да усетят. Всички мерки са насочени към ученици, студенти, преподаватели, но и родители, които също са пълноправна част от образователния процес. Най-важното според мен е децата, които сме успели да оставим в образователната система, да помогнем те да не отпадат от нея. По новата оперативна програма, която все пак е продължение на старата програма «Образование», искаме да наградим този процес и в него ще обхванем и голяма част от родителите. Над 600 000 са подкрепените деца по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». По думите на Иван Попов, партньори по програмата са всички училища в цяла България. Едно от тях е професионална гимназия Велизар Пеев в Своге. Професионалната гимназия има такава специалност кетеринг. Занимаваме се с шоколадство, производство и преработка на шоколадови изделия. Имаме специалност електрически превозни средства, която е в областта на транспорта. Имаме компютърна техника и технологии, икономика и менеджмент, също така компютърна графика, една много нова и перспективна специалност. Възможностите, които програмата предоставя в съвкупност с професионалното обучение, са големи. Освен диплома за завършено средно образование, нашите ученици получават и свидетелство за професионална квалификация, и то трета степен. Документът има европейско развитие и предоставя на завършилите ученици възможността да се реализират успешно както в България, така и в чужбина. Излизайки от професионалната гимназия,
гимназия се квалифицираме с професията ресторантьор, което ни дава доста така стимул, ако си търсим работа или искаме да се реализираме в съответната сфера след 12-ти клас. Симона оценява практиката много високо. Предимствата са много, като започнем от елементарните неща, които е необходимо да се знаят при приготвянето на всякакви хранителни продукти, до по-известни тънкости. Именно практиката в професионална среда предоставя тънкостите в занаята и дава увереност на младежите. Какво би казал на другите ученици, които се колебаят дали да се включат в такъв тип програма? Включете се. Със сигурност ще ви е полза и ще ви помогне, освен да видите практиката от бизнеса, да усвоите теорията много полезно. А всички участници в програмата са категорични, че когато има висока и благородна цел, нещата се случват с лекота. Духът на народните будители е все още жив. Ние го виждаме всеки ден в нашата работа. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България.